Здравейте, казвам се Николай Балтов, съм докторант в Университета за национално и световно стопанство. Да, ще гласувам, защото срещнах политическите послания, които отговарят на моите политически възгледи. Първият проблем е ангажиран със свободата. Европейския съюз се превръща в една бюрократична структура, която все повече изземва възможността за лично участие, за свободна търговия и други форми на самоинициатива и самоизява в рамките на общността. Проблемът тук е, че Европейския съюз се затваря очите за безчинствата, които стават тук. Така че може би така по-строг контрол върху проблемни страни. При Унгария това го имаше. При Румъния там нещата са може би по-скоро 50-50, но конкретно за България Европейския съюз се затваря очите за проблемите на свободата на медиите, словото, печата, корупцията и така нататък. Резултатът от функционирането на Европейския съюз се отразяват в много измерения на социалния живот, бизнес. Европейските фондове, резултат на кохезионната политика на Съюза, допринасят бизнеса да бъде подпомаган за развитието на иновации, подпомагането на земеделието. Разбира се, има и проблеми, като така наречените къщи за тъщи, корупция и така нататък, но това априори не е проблем на самия Европейски съюз като институция, а по-скоро на функционирането на изпълнението на програмите на местно ниво. Това от една страна, от друга страна Съюзът, генерирайки различни регламенти, задава нормативния ритъм на български живот. Да четат, да гледат, да сравняват, да гледат политическата действителност, да сравняват кое и как се случва и на база на това да определят, своите политически виждания, защото политиката е една сцена. Една сцена, поне така казва един социолог, и на тази сцена има различни фигури, които играят една постановка. За сцената има други фигури, които също се режисират, дирижират. И тук от мен бих казал, че добре въоръжената публика, добре въоръжената когнитивно, ментално, психологически, социално, интелектуално, би могла да разбере кога и се предлага нещо истинско и кога всъщност постановката цели само да заблуди зрителя.